Звезден дом с подкрепата на Мебели Зона. Ето, че вече сме в зоната на Звезден дом. При мен е Михаела Филева. Привет, най-сетне да ми гостуваш в телевизионния вариант на Поп-Топ. Не си, само в радио вариант си гласувала. Да, така е. Сега за първи път. Ами ето, срамота е. Поправяме една несправедливост. Тук сме в зоната с дивани, скъпи зрители и слушатели. Всъщност, на вас само мога да ви преразказвам. Където с Михаела ще си намерим сетче, на което да седнем. Ти каза, че искаш нещо по-женско. Да. Еми да. Ето това ли лавичкото е супер. С възглавничките. Може ли тук да седи? Заповядай. Добре. Намести се. Звезден дом. Ето, че вече сме на сета, който Михаела си избра. Еми, на мен ми е така много удобно в това женско розово царство. Да. Чудесно. Да си поговорим малко за последния ти проект и аз съм тук. Между другото, най-новото около него е, че се появи ремикс на песента, направена от Deep Zone Project. Това е, може би, логичен ход при баладата да има ремикс, за да може да се пусне по клубове. Питаш ли ме сега? Дали е логичен ход? Не, констатирам го. Ами... Ако искаш, ти може да ме попиташ нещо. Не знам дали е логичен. В общи линии, и аз съм тук е много личен за мен проект. Той се роди въобще като идея преди 2 години и половина, нещо такова. Тогава участвах в едно реалити и отпадайки от него ми трябваше така за самата мен някакъв тип стимул. Просто седнах на пианото и си казах, момиче, не ти трябва да вървиш по пътя на някой друг. Работи здраво, давай всичко от себе си и ще получиш всичко това, към което се стремиш, а именно да се чуе твоя глас и то не е буквално твоя глас певчески, нещата, които имаш да казваш като послание. Всъщност, тук трябва да отбележим, че песента си е твоя авторска и като музика, и като текст. Да. Това е първата песен, която ни представяш, авторска. Предполагам, че имаш и други проекти твои. Ще ни ги представиш ли? Ами ще има ли скоро твоя песен авторска? Доста дема, така се казват, неготовите завършените проекти. Доста музикални дема, които така се складират в студиото на Monty Music и малко по малко ще виждат бял свят. В момента работи върху първия си албум, така че и там не малко от нещата, които ще влязат, всъщност са моя авторска музика, с помощта на много вече други автори. И така, малко по-различно е. Графа дълго време ме пази от творческото разочарование, което би могло да срещнеш като автор на целия проект. Защото малко по-язвително така ти действа, когато някакси всичко си е твое и все едно така не харесват душата ти, която ти си съблякла пред това. Да, чувстваш се отхвърлен, може би, да, по някакъв начин. И един вид, според мен поне, той се опита да ме предпази от това разочарование, което евентуално бих претърпяла. За мое много голямо щастие, всъщност и аз съм тук се харесва. А по принцип има ли нещо по-специфично в момента, в който си пуснала песента? Как почувства, че искаш да я пуснеш точно в този момент? При положение, че тя се е родила преди толкова много време като идея. Ами, всъщност, мисля, че вече хората знаят, за тези, които не знаят. Всъщност, Графа е моят музикален продуцент и всъщност той е човека, който до голяма степен решава кога и какво да се случва. Тоест аз отговарям до някаква степен заедно с него за творческата част, но за тази по-менеджерската, така да се каже. Продуцентската точно. Да, и продуцентската има екип от хора, които решават. И той просто един ден дойде и каза, време да излезе и аз съм тук. И аз бях много щастлива, защото всъщност той въвлече в този проект на ниво аранжимент и оркестрация Мирослав Иванов и Румен Бояджиев син, които са хора, които в моите очи са изключителни капацитети в музикалната специалност. Прекрасни музиканти, които за мен беше огромен комплимент, че въобще се съгласиха да работят върху моята песен. И истината е, че първи път, когато чух всъщност вече завършената версия, нямаше такова вълнение. И така. Добре, нека сега да припомним на зрителите и слушателите проекта "И аз съм тук" и след малко продължаваме да си говорим. Звезден дом с подкрепата на Мебели Зона.
Връщаме се обратно в Звезден дом. Мой гост тази седмица е Михаела Филева. Знаеш, много е интересно колко си различна в сравнение с предишната песен "Едно на ум" и "Аз съм тук", вече новият ти проект. Едната е супер такава жива, младежка и ти изглеждаш като тинейджърка малко и изведнъж в "Аз съм тук" си много по-елегантна, женствена, стилна и е толкова наистина различно, когато те види човек. Ами знаеш ли, аз първо смятам, че една жена има много лица винаги. Поне моите наблюдения към интелигентните дами са били такива. Ти трябва да имаш такива едни много, много нюанси, много пластове. Жената артист не прави изключение. Така че аз не виждам нищо лошо в това да Жената артист има още повече лица. Да, така е. Малко по-детската страна, малко по-женствената, малко по-фриволната, малко по-романтичната. И всички тези, които всъщност ние с различните проекти представяме, защото истината е, че имам късмета музиката, която правя, да е наистина това, което съм аз, без изключение. Ти имаш и баланс някак си между по-бързите живи песни и по-баладичните, примерно имаш и приливи и отливи преди това една по-баладична песен, така че наистина има разнообразие в нещата, които ни представяш. Не вървиш само в една посока, няма едно и също звучене. Стараем се наистина това да е музиката, да бъде като живота, с спадовете, с издиганията и отново спадовете, така е чисто динамично, чисто ритмично. По-бавни, по-бързи песни. Много се радвам, че всъщност наистина посланията, които залагаме, не са само колко е прекрасен живота, нито пък любовна мъка единствено или ни такива драма. Да, или драматични някакви събития. В момента работиш по албума си. Да. Наляво надясно пише, че не излизаш от студиото и си зарязала всичко друго. Така е. Абсолютно така е. Да. Януари месец в общи линии почти не поемаме клубни участия или пък въобще други ангажименти, защото хайде от сутрин до вечер, не, но от обед до вечер, защото моя график, така чисто биологичният ми часовник е такъв, че от обед до вечер наистина излизаме от студиото, за да можем да довършим албума. Колко песни имаш да довършиш още и колко песни въобще ще съдържа албума? За момента идеята е албума да бъде от 11 парчета, с може би 5 или 6 бонус трака. От тези 11 парчета, които ще бъдат всъщност същински албум, 6 са парчета, които в този момент не са чувани, абсолютно нови. И е много интересно, защото такъв потапяш се в един творчески процес. Много различно, защото ние много често имаме така, как се казва, ситуацията да се увличаме единствено и само да излизаме на сцена и да показваме това, което сме направили, а да забравяме, че всъщност време на време е хубаво и да се затвориш и да се потопиш абсолютно изцяло в това да правиш музика. И много хубаво, много различен тип експириенс е, въпреки че не е почивка, го усещаш като едно такова много силно презареждане. Концентрираш се определено в това да създаваш музика. Адски благодарна. Хубаво е, просто е хубаво. Това по толкова много време на ден, защото наистина е изключителен кеф. Кога би трябвало да завършите албума? Т.е. ти каза до края на януари, но кога би трябвало да се появи вече като завършен проект? Ами, не съм сигурна дали ще успеем да го завършим до края на януари. До края на януари ще вече така много ясна цялата концепция. Искрено се надявам май месец вече той да бъде факт. Горе-долу това е времето, което сме си дали. И ще видим вече, зависим от много физически фактори, но да се надяваме, че средата на годината. Измислихте ли му име? Избрахте ли му, т.е.? Коментираме много заглавия. Едната идея е всъщност да се казва "И аз съм тук". Хубаво е за дебютен албум, готино звучи "И аз съм тук". Дебютен албум, но ще видим. Нямаме такова все още. Нищо не е решено окончателно. Нека първо да видим парчетата, подредени, миксирани и мастерирани, готови за издаване. Като гледам колко много се вълнуваш около целият процес, представям си, когато ти попадне вече в ръцете готовото копие на албума, какво ще бъде? Огромна радост е за всеки артист тази възможност да си пипнеш материално всякаш музика. Да, взел участие в един много интересен проект, "Рицарска история", театрален спектакъл, в който си партнираш с Деян Донков. Как ти се струва да се изявяваш и на театрална сцена? Предизвикателство със сигурност.
всъщност заедно с Ангел от Ангел Моисей и аз, няма как, ужасно това, ужасно много гадно. Ачка, съжалявам. Но адски гадно е това, защото наистина те просто си вървят ръка за ръка, пък те са много индивидуални като артисти, като личности. Ангел Ковачев, много съжалявам. Ангел Ковачев, бе, хора. Да, заедно с него участвахме от така музикалната гледна точка. Максим Ашкенази има този проект вече няколко години. Ангел участва за втора в него, а те го правят, мисля, че за трета. И е много интересно, защото идеята им е да привлекат тинейджери, подрастващи, да влязат в концертни зали, където да слушат оркестрова музика, главно класическа, която, за да бъде по-лесно смилаема за тинейджерите, всъщност е облечена в разказ. Рицарска история беше един такъв разказ върху основата на Дон Кихот на Сервантес. И всъщност от театрална гледна точка Деян Донков и Иляна Коджабашева бяха двамата актьори, които адски много ни помагаха, защото за нас беше огромно предизвикателство това. И ни спасяваха в общи линии, защото ние сме луити в тази област. И колкото и така да имаме някакъв артистизъм природен, няма как да се сравняваме с актьорите, завършили вузовете по актьорско майсторство. Но беше интересно и много приятно. Наистина, всъщност беше много голямо щастие, защото някакси идеята е хубава. Да се вкарат младите хора в концертни зали и да се образоват, защото това е единственият шанс да имаме културна публика. Това е единственият шанс, когато, да кажем, и ние, правейки, да кажем, R&B или поп-музика, пускайки два проекта, да имаме публика, която да има критерии, за да предпочита по-доброто. Като спомена за R&B, поп и така нататък, много поп-изпълнители, и то жени, пробваха да рапират. Ти би ли пробвала? Ами аз съм пробвала около теб има достатъчно рапъри, да. Да, шегуваме се постоянно, че ако започна да рапирам, ще взема хляба, затова няма да рапирам. Защото при теб няма проблем, ти си пееш и припевите, и ще си редиш куплетите, въобще... На лайв участие много често си позволявам така да се впускам в тези неща. Интересно ми е, но смятам, че моята сила е мелодичната линия, така или иначе. Там се чувствам най-комфортно. Има хора, които го правят прекрасно в България, няма защо да заявявам въобще претенции на там, поне за сега. Звезден дом с подкрепата на Мебели Зона. Имаш нещо, което много български изпълнители нямат, незнайно защо, официален сайт. Там видях, че има доста информация за теб, могат да се слушат и песните ти директно, което е супер яко. Малко сте пропуснали последните новини около живота ти, но те поздравявам, между другото, за сайта. И имам следното запитване. Общуваш ли по някакъв начин с хората, които слушат музиката ти? Въобще вълнуваш ли се, четеш ли какво се пише за теб под прямо клиповете, които се качват в интернет? Общувам в Фейсбук. Адски много, активно. Аз поддържам страницата си, заедно с още едно момиче, което ми помага, Ники от Варна. Много ви благодаря, защото върши адски много работа наистина. И аз сама поддържам всъщност и личната си страница. И се старая, макар това да е много трудно, да отговарям на абсолютно всички писма, без значение колко са лаконични и колко понякога интересни, да кажем. Старая се така да получавам фидбека, който те ми дават, без значение дали е положителен или не, и да връщам емоцията. Защото в крайна сметка ние това целим, да стигаме по-близо до хората. А относно коментарите под видеята, не ги чета. Страх ме от тях. Въобще не ги чета. Гледам само колко гледания има от видеото и то понякога и затварям. Няколко пъти съм си казвала, ето сега ще седна и ще чета коментарите за видеото. Знам, че повечето хора, да кажем, са положително настроени към този проект. Нека да видим какво точно казват. Отварям и затварям. И не мога. Особено за и аз съм тук, предполагам, че си била още по-чувствителна към това. Изобщо не съм чела никакви коментари. Разчитам на това, някой да ме види и да каже, ето това е хубаво или ето това не е окей. Не чета. Наистина ме е страх. Разбирам те. Пък и за мое щастие в Monty Music имам хора, които правят това и всъщност правят анализ колко е успешен проект и всъщност как реагират хората от всички таргет групи, включително тези, които си позволяват да коментират. И така, аз оставам страни. Това беше много интересно. Следиш всичко друго, но не посмяваш да погледнеш по-надолу. Ами, да, така е. Както казах, на мен ми е много важно всъщност
една идея повече този живия контакт и когато някой дойде и каже тази песен не ми харесва заради това и това, уважавам това мнение много повече. Случва ли ти се да някой непознат да дойде да ти го каже? Да, случвало се. Случвало се и да кажем, са ми казвали, всичките проекти до този момент бяха прекрасни, тази песен въобще не беше готина. Защото, да кажем, текста не ми харесва или видеото можеше да е по-добро, или защо така беше облечена, или такива неща. И ти си такъв, благодаря за мнението. В общи линии дали сме всичко от себе си. Съжалявам, че не харесва този проект, надявам се следващия да бъде по-успешен в твоите очи. Но това не те обижда, когато ти кажат нещо конкретно. Не, аз много, в същото време пък много държа на тази градивната критика. Научила съм се, че всъщност даже не само в градивната, всяка критика има капка истина. Преди време, когато участвах в това реалити, четях тези коментари под видеята. Беше ми интересно. Всъщност тогава спрях, защото видях колко могат да бъдат крайни хората в коментарите си, груби и несъобразителни с това, че пред тях си все пак артист. И остави артист, пред тях си все пак човек. Да. Това е проблем. Именно. И четях ги и намирах за себе си, ако успееш да се абстрахираш от грубата лексика, намираш истини, които те правят наистина по-добър и забелязвайки ги си казваш, добре, я да опитам, всъщност те може би всъщност са прави. Опитваш и така ти дава шанс да се развиваш, което е готино. Така че в критиката няма абсолютно нищо лошо, само аз бих била супер благодарна, ако някак си мога ето сега да се отправя към вас, уважаеми хора, просто да я поднасяте градивно, защото стига вече хейтерщина, гадно е това, не бива. Това беше и малко и вместо пожелание, точно нали, това ще я ти кажа, да пожелаеш нещо на зрителите. Ти като че ли даде своя съвет, може да допожелаеш нещо. Пожелавам им да са здрави, да са добронамерени, да са ценящи труда на хората, да са ценящи своя труд и да са много удовлетворени. И обичани, и обичащи, и щастливи. И всички хубави неща им пожелавам. Много ти благодаря за гостуването. И аз благодаря за поканата. Аз взимам тази възглавница и си отивам. Добре. Михаела взе нашата възглавница. Възглавницата се върна. Да се върнем в студиото. Добре, ето ме име. Добре, връщаме се в студиото. Дай ми възглавницата. Добре, хайде. Поп-топ с Мартин Геновски.